И така, драги зрители, за плюс Хари, за Хари, продължава от чекпоинта до стопера. Надявам се да не ми отнеме много време, че майка ми ще ме побърка след това какво ще ми звъни и ще ми прецака клипа и всичко. И така, виждаме коли, които идват от срещната посока. Да, идва още, но идва ли нещо отдолу? Тя е шазумна, на макс. И не, нищо няма, но се задава още нещо. Шумахер! Втори. О, идва камион. А той па няма да ми спре, майна баси. Уа! Зад него! Дали ще спре? Не, ще ме подмина. Беше фрашкана. Тя беше фрашкана. Мамка му. Няма нищо. Втори опит. Скоро. Втори опит. И подмина като парна гара. Жалко. Гледате ли колко жестоко? Гледате ли? Човек да си изпърве рейса за 3 минути. Трети опит. Четвърти вече. Не. Спря, майка. Спря. Малко. Няма нищо. Скоро. Ето четвърката, за която ви говорих. Да забравя. Ето четвърката, за която ви говорих. Тя е Милка, спонсорирана от Милка. В този филм има продуктово позициониране. Точка. Да обясня. Само паузирам такъв и за това. Да не ме гледате тъпо после. Окей. Ясно? Ясно. Ето още една кола. Дали ще спре? Няма, братко. Че беше много мил или ми даде знак да продължа да стопирам. За хубост не беше среден правилен.